Благодаря за рамката. Ще се възползвам от нея и ще продължа темата за властта, като направя едно процесно наблюдение. Затова, тъй като нали знаем, колкото по-развито едно общество, толкова по-голяма изобретателност проявяват участниците в него по отношение на много различни форми на взаимодействие, включително упражняването на власт. Един от начините, сравнително неоригинален, за упражняване на власт е чрез власт чрез отсъствие. Ние имаме такава ситуация. Тя е отчасти нарушена по силата на това, че господин Биков все пак дойде, но ние имахме 10 минути, в които чакахме да се появи политическото представителство и то не идваше и много ясно се усещаше в залата, че не идвайки, то упражнява власт. Така, това е веждаща забележка. Сега вече ще упражни власт чрез присъствие. Да, да. По отношение на осложняването на живота ни и на ситуацията, в която сме се оказали или сме захвърлени, или сме попаднали. Има различни версии за това как се оказахме в нея. Ключовата характеристика е догонващо развитие. Тъй като нямам време да говоря дълго, ще се опитам само да маркирам няколко наблюдения. Те се базират на един общо взето системен възглед за това, което се случва с сложните живи системи, каквото е и българското общество. Догонващото развитие или ускореното развитие се характеризира с много бързо нарастваща диференциация. Всъщност всяко развитие преминава през цикли на диференциация, нарастващо диференциране и последваща интеграция. Риска при ускореното развитие е, че много бързо нараства диференциацията, т.е. драматично нарастват различията и всички ние го виждаме. Най-лесният начин да го забележим е през социалните разслоения и това е една много присъстваща в медиите и в обществения живот тема в България, но нашата ситуация в момента е прекрасен пример за това колко различни версии на това да си българин вече съществуват. Академик Дончев говори за това. Очевидно е, че мисленето за това какво означава да си българин, да принадлежиш към българската общност и към българската нация, трябва да продължи и изисква голямо усилие, тъй като страшно много различни версии се явяват в един и същи момент на това да си българин и вие сте, така да се каже, хората, които по силата на това, че сте се ангажирали с издаването на медии, вероятно ежедневно се натъквате на този проблем. Това, което се случва в глобализирани общества, са сложна, флуидна, по термина на Зигмунд Бауман, или разпадаща се, или постмодерна идентичност, има много начин да се говори. Затова е общо заето, че идентичността става модулна. Тя не е хомогенна, тя не е дадена веднъж завинаги, както е в традиционните общества или в стабилните национални общества, в които аз лично съм израсъл и много от нас, където, така да се каже, има много стабилизиращи фактори за идентичността ти. Ти си българин, ходиш на българско училище, ползваш се от българската система на социално подпомагане или не се ползваш, слушаш националната телевизия и така нататък и радио. И изведнъж приключихме с тази ситуация, то доста рязко. Появиха се много различни формати, които се опитват да ни кажат какво означава да си българин. Те варират от, за мен е очарователното и в някакъв смисъл трогателно свързване с традицията и фолклора, което аз като етнограф се опитвам да изучавам, до опити да се конструира национална стратегия за бъдещето на България. И ние чухме една такава версия за това какво означава да бъдеш българин след 10 години. Общо взето това, което става, е, че големият разказ се разпада на много малки разкази, по начина по който тоталната цялостната идентичност се разпада на малки модули. Това не означава, че губиме обаче. Нали, част от нашата идентичност е да четеме вестник Култура или да пишем във вестник, в литературен вестник. Част от нашата идентичност е да ходим на такива семинари. Оказва се, че не можем да избягаме от националната си идентичност. Тя е очевидно много важна и предстои да разбереме колко е дълбока. И затова всеки път, когато възникне ситуация, в която по някои от свободните валентности, които поддържаме, успеят да се скачат, давам веднага пример с това, което стана сутринта. Част от нас играха хоро заедно с тези прекрасни млади хора от различни общности, които условно могат да бъдат наречени български, защото колкото са български, толкова са и албански, някои от тях са отчасти мусюлмански, очевидно е, че идентичността е множествена. И въпреки това ние успяхме, и то доста спонтанно, да намерим този модус на свързване, който ни накара да имаме преживяване за празничност, за съобщност. И това преживяване винаги е радостно и свързано с благоденствие, така с усещане за пълнота. И купнежа по него ще продължи извън всякакво съмнение. Вероятно, това е темата за душата на нацията.
Сега, това, което може да се прави в такава ситуация, от гледна точка на медиите, е да се създават колкото е възможно повече подобни контексти, колкото е възможно повече подобни ситуации на свързаност. Изглежда една от новите функции на медиите в тази ситуация да свързва по различен начин. Разбира се, че те посредничат, разбира се, че през медиите общностите конституират картина за самите себе си, разбира се, че те информират, разбира се, че упражняват публична власт, но аз се опитам да откроя няколко нови функции, съвсем накратко, които според мен така да се каже, развитието на живота императивно поставя пред медиите. Едната от тях е да свързва в много сложна среда, която постоянно насърчава разкачането. Така да се каже, да плуваш срещу течението, да се опитваш да събираш една разсвърчаща се вселена. Мисля, че излишно да давам примери за това, как в какви невероятни посоки се устремяват идентичностите в свят, в който конструирането на собствена идентичност се превръща в персонална задача под много сериозен пазарен натиск. Ако не го направиш, ти ставаш лузър. Нали? Това е свирепият свят на глобализираният неолиберален капитализъм. Няма го, Мартин Захариев, не го виждам, за да ми се... вероятно няма да се съгласи с мен. В момента, в който 5G технологията ни връхлита и в който тя ни се предлага като универсален панацея за нашата свързаност, вече имаме проблем. Защото нямаме избор. Нали? На някой го е направил, да кажем, китайските технологични гиганти или Тръмп. Ще видим кой е по-гигантски от тях, кой кого ще надвие. Така или иначе, това е нашата ситуация. И сега какво можем да правим? Да се опитваме да се свързваме. Това е едното нещо. Другото обаче, което изглежда се налага да се прави, е постоянно да се предлага на общностите в тази проблематизирана ситуация на общностна идентичност, да се себе опознават, да рефлексират, да разсъждават върху себе си и така да се каже, медиите се превръщат в много необходимо огледало за себепознание, което поставя под въпрос, поставят по-скоро на дневен ред функцията на медиите, дали трябва да образоват, доколко да образоват, по какъв начин, какво да представят, как да изберат какво да представят, как да поканят хората да участват. На всичкото отгоре това се случва в ситуацията, която Георги Лозанов така добре назова, ситуацията на постистина, в която има много алтернативни гледни точки и перспективи, които започват да предлагат версии за света, много често недобронамерени, алтернативни на основната, в която ние сме вярвали до вчера. Казвам до вчера, защото в момента очевидно вече няма голям разказ, нали? Няма една история. Например, за това какво е си българин, има поне три версии в момента. За това какво е България, чухме двете версии, много ясно преди малко. Едната версия, България се развива добре, просперира и е крайно време да почне да се връщат българите от чужбина в нея. Другия разказ е, България пропада и се затрива и чезне и гасне. И двете са еднакво неверни, но те присъстват много убедително, без да си пречат, между другото. Те са някакси паралелно съществуват, съвършено автономно. И по същия начин има няколко разказа за нашето минало, има няколко разказа за нашата история, има поне един либерален, един националистически, един комунистически. Аз бях втрещен, когато едно много талантливо момче, след като рецитира стихове мисля, че в Горна Оряховица, се заприказвахме и той изключително убедено ми разказа колко добре се живял при комунизма. И беше съвършено непоклатима гледната му точка. Аз обикновено съм този, който надвива в споровете, но в случай дори не можахме да започнем да спориме, защото той беше изцяло социализиран, както се оказа от баби и дядовци, в една версия за света, драматично несъвместима с моят спомен за него. Нали? Той не го е живял, той се родил след това. Но това се оказва един много, много убедителен реалност. Накратко това е постистината. Това е ситуация, в която предварителната ти версия, предубедеността или убеждението ти е по-важно от фактите. Така че и с това ще трябва да се борят медиите. И може би последното нещо, което ще кажа е, че сцената, на която се случва този спектакъл, който има властови измерения, има очевидно интерпретативни измерения, без да влизаме в сложен херменевтичен разговор. Този спектакъл, сцената е доста разхълтавана и доста разбита по силата на страховитата, ситуация на разпадане на медийните гласове. Нали? Всеки, който има достъп до социалните медии, решава, че може да бъде журналист, както всички сме установили, може да предложи, особено в режим на конспиративно и
катастрофично въображение, според мен, което взема голяма част от хората, разказ или гледна точка, която да бъде много трудна за оборване. Така да се каже, налага се не просто да се прави, да бъдем почтени към истината и да споделяме фактите, налага се тези факти да бъдат интерпретирани по почтен начин и на всичкото отгоре да се прави интерпретация от втори ред или метаинтерпретация. Вече почнах да говоря херменевтично, за съжаление. Не може да се избяга от това. Значи, трябва да, така да се каже, постоянно да се грижиме сцената, на която се случва нашия спектакъл, да не се разпадне поради силите, които се опитват да я разглобят за добро или зло. Те са технологични, те са дълбинно психологически, идентичностни, икономически, социални и, разбира се, културни. Това са моите размисли, които отключи твоето въведение.